Георги Дражев Хаджи Георгиев. Той е български революционер и участник в Априлското въстание. За кратко време се издига като една от централните фигури в борбата срещу османската власт. В неговия дом след продължителна подготовка се събират значителен брой патриотично настроени младежи, които основават Ямболския частен революционен комитет и го избират за председател. Преди избухването на въстанието, Дражев е принуден да се укрива от османските власти, тъй като в дома му е намерено оръжие и муниции. След избухването на въстанието се включва дейно в борбата. При последвалите сражения с превъзхождащия ги противник дружината е разгромена и разпръсната. Георги Дражев е заловен и осъден на смърт. Обесен е пред родната си къща. Неговите последни думи са призив борбата да продължи. Възкресни България! Неговото име носи село Дражево. Негов паметник е издигнат в град Ямбол.